Всичко, което трябва да ми кажеш е какво виждаш на екрана, Райан. Буквата А. Грешно. Верният отговор е червен цвят. Мислех, че говориш. Следващ въпрос. Сега какво виждаш на екрана? Виждаш ли син цвят? Да. Отново грешно. Верният отговор е буквата А. Обаче ти ме пита за. Следващ въпрос. Сега какво виждаш на екрана? Ами виждам буквата А и е отцветено в сиво. Сиво спелувано с О или У? Има ли значение? Не много. Ами предполагам с О. Грешно. Отговорът, който търси. Сиво с У тогава. Все още грешно. Какво? Верният отговор, който търсим е буквата А, отцветен в светло-черно. Това даже не е цвят. Както и да е, но ако затъмним цвета на буквата А в черно, какво виждаш на екрана сега? Така. Ти каза, че това е черен цвят и Точно така. нищо не е променено от миналата снимка. Ами да. Тогава отговорът трябва да е буквата А отцветена в черно. Райан, това е абсолютно грешно. Как? Верният отговор е 90 градуса завъртяна недовършена рисунка на Пак-Ман ядящ тик-так бомбонче. Следващ и финален въпрос. Каква буква виждаш на екрана сега? Каква буква? Да. И цвета няма значение. Ами да. И отговорът не е нещо като недовършена рисунка на Пакмана ми, е буква от азбуката. Това е вярно. Добре, ще го направя. Трябва да е буквата А. Грешно. Абе как бе? Верният отговор е много заумната буква Б. Добре, но буквата Б е направена от много букви А, така че технически отговорът ми не е грешен, нали така? Грешно отново. Как? Б не е направен от много букви. А. Ами тогава от какво е направен? Недовършена Пакман Тъп рисунка. педерас.